Господин Павлов, първо честито за назначението ви като старши треньор на Ботев Враца. Да ни кажете подробности как се случи, как протекоха преговорите за вашето назначение. Ми за интереса от Ботев Враца имаше от преди една седмица. Обадиха ми се спортния директор. Срещнахме се, разговаряхме, така обясних им моите виждания, техните неща, които искат да бъдат. Така, първоначално постигнахме някакво споразумение, но днес така се срещнахме и с кмета на града, който е и председател на клуба. И мисля, че всичко уточнихме, вече и финализирахме, така че от новия сезон ще бъда старши треньор на Ботев. Поставихте ли ваши изисквания, какво се разбрахте, какви са целите, които постави пред вас ръководството? Да, разбрахме се в общи линии кой какво ще иска един и от другия, така че в общи линии целите на Ботев са да играе добър футбол. Нямаме амбиции на този етап да се бориме за група, в смисъл относно финансирането, което е в клуба, но надявам се, че ще бъдем един от водещите отбори в Б групата. За мен е важно така, че ще работя в мъжкия футбол и искам да се развивам. И тази идея, която имат и ръководството, и моите виждания съвпаднаха и се надявам да работим по-дълго време. Каква обстановка заварихте? Там бяхте ли до стадиона? С какви футболисти ще разполагате? Вие ще селектирате ли някой допълнително? Да, в общи линии съм запознат с хората, с които ще работя. Има хора, които още не са уточнени техните взаимоотношения с клуба, защото им изтичат договорите, но аз казах на кои хора разчитам и искам от ръководството да направи всичко възможно да останат, за да може да ги ползвам през този сезон. Да, ще има и още нови хора, които ще се привлекат, защото на някои позиции, които трябва да се засили конкуренцията, ще се вземат нови хора и да направим един така боеспособен отбор, който да е от водещите. Така, на повече млади футболисти ще разчитате, на опитни или какво е вашето виждане за това как трябва да изглежда Ботев Враца? Това, което е моето виждане е да има сплав между опитни и млади. Да, такъв е регламента в българския футбол, че в Б група трябва 4 юноши да участват задължително. И така малко ни принуждава повече да заложиме на по-младите, което е плюс за тех, нали, да играят в професионалния футбол. За мен също е така удоволствие да работя с млади хора, в смисъл млади футболисти, защото до сега съм работил в школата на Левски само с млади и виждам, че като стигнат тавана, предела на старша възраст, почват да тъпчат на едно место, не им се дава шанс да играят. Просто има такива таланти, които се затриват и остават в небитието и поради проста причина, че няма къде да се състезават. Така че за мен това е един трамплин за тези млади футболисти да участват в Б група. Да, наистина, може би нивото малко по-слабо ще бъде, защото в повечето случаи отборите ще играят с по 4 юноши, но това е хубаво, че могат да се развиват. Първо четене в състава има един футболист, който сте работили, Жак Коен. Има ли други играчи от списъка, който сте видяли днес? Нещата, с които сте се запознали, с който сте работили преди? Да, работил съм с Жак Коен, с Симеон Иванов Матераци, който беше в Левски. Работил съм с Илия Илиев, с Цвети Валериев. Това са футболисти, които, когато бех престоя си в Мездра, бяха при мене. С Влади Романов, също момче, което е много перспективно. Нали, това са хора, които съм работил с тях, запознат съм с техните качества и точно на тези хора наблегнах на ръководството да направят всякакви възможни начини тези футболисти да останат. Нали, всеки един от тях иска да търси щастието си в А група или в по-голям отбор, нали, но за мен ще бъде добре, ако останат и работиме заедно и вървиме напред. Враца е футболен град. Имате ли някакви притеснения за това как ще бъдете приет? Все пак бяхте в Локомотив Мездра преди години на влизането в А група, така че сте познат специалист в този край. Нямам притеснения. Аз отивам там да работя. Значи за мен и за феновете на Ботев ще говорят резултатите и работата, която върша.
един треньор по това се доказва с работа, с резултати, така че когато отбора върви, много ясно, че и феновете, и града ще бъде щастлив. Надявам се така да успея да направя един добър отбор и да радваме хората, които са във Враца. Това завършваме темата за Враца. Споменахте Левски. Няма как да не ви върна към тази тема. Вече седмица, малко повече от седмица измина, откакто бяхте освободен. Цитирам буквално хората, които заявиха за вашето освобождаване. Горчи ли ви? Отмина ли? С какво настроение сте сега след това? Ново начало за вас в Ботев Враца, но все пак доста дълъг период изкарахте на стадион Георги Аспарухов. Значи за годините, които съм бил в Левски, това са от 96-та година до ден днешен, с някакви малки прекъсвания. Не може един така, да се каже, някаква случка да развали моите впечатления в този клуб. Този клуб на мен ми е дал много, помогнал ми е много. Там съм си изживял най-хубавите години в футбола и като футболист, и като треньор. Така че това за мен аз го дам повече на една емоционална постъпка на даден човек, която не знам дали е умишлено или не е умишлено, но така не мога чак толкова да обърна внимание. Да, боли ме, че по този грозен начин ме освободиха. Нали? Мисля, че съм доказал в клуба, че съм лоялен към всички. Работил съм с високо дигната глава. Когато е трябвало, съм се откликвал и да помагам и на първи отбор, когато имаха нужда от лицензии, когато е трябвало, съм бил и съм работил и с два отбора едновременно, но така се стекоха обстоятелствата в дадената ситуация, че бях изгонен, но такъв е живот. Доста неща се изписаха. След това е доста хора, които следят Левски отблизо. Когато бяхте назначен за помощник на временният наставник на Левски, бяхте в първи отбор, много хора съзряха наистина един добър ход от страна на Левски. Въобще работили сте с юноши толкова дълги години в клуба. За изминалия сезон какво можете да кажете относно случващото се в Левски? Имате наблюдение, защо така се получи, че клубът стигна до това ниво, дори в юбилейната си година, да липсата на юноши, налагане на млади футболисти, какво така доведе до това състояние на клуба? Мисля, че на първо място е неправилната политика. Говоря за мъжкия отбор. За мен е много от тези чужденци, които идват в нашето първенство и по-специално в Левски, за мен нямат място там. Когато поехме отбора с Топозаков, това, което ние си казахме двамата, беше, че сега е момента да покажем, че става и с наши момчета. Радвам се, че тези момчета, които им гласувахме доверие, оправдаха това доверие. Видя се, че с нашите юноши може нещо да се направи. Наистина не може да се търси нещо голямо. Още не са готови за това нещо. Но се вижда, че ако се направи крачката и им се даде шанс на тези деца, мисля, че до една-две години може да се изгради един много така сериозен отбор, който да носи след това доста добри дивиденти на клуба. Отново на темата за школата. Вие сте един от треньорите, може би единствения, който е избран чрез конкурс и е заслужил мястото си да бъде в школата. Запознати се много добре с начинът, по който се работи. Вашето изваждане по някакъв начин може ли да разклати? И други специалисти също ще бъдат освободени от постовете си. Тази промяна, доколко е основателна, наложима или въобще правилна като ход в този момент? Значи относно моето назначаване в Левски, да, наистина аз съм може би единственият треньор в клуба, който е назначен с конкурс. Това беше още по времето 2004 година. Ян Деркс тогава водеше школата и той единствено аз тогава приключих с кариерата си като футболист. Исках да работя и да се занимавам с деца, но тогава беше така ситуацията, че трябваше да държа изпити, трябваше да
премина този конкурс, който е де, и тогава бях назначен за треньор. Това какво ръководството в момента прави с тези треньори, дали ги освобождава, това си е техна преценка. Всеки има право да преценява кой върши работа в Левски и кой не върши. Мисля, че резултатите и нещата, които показа школата, както в Левски, че се наложиха толкова млади момчета, както в националния отбор, който е се класира на европейското първенство. Мисля, че това красноречиво говори, че в школата на Левски се работи, треньорите са добри, щом имат толкова голямо количество играчи в дадени отбори. Така че не виждам в школата, да, всека година се упреква школата, че нямало футболисти, че треньорите били слаби. Значи, за да може да се говорят тези неща, трябва да има някакво покритие. За мен това не е честно спрямо тези хора, които работят сутрин до вечер там. Дават всичко, за да правят таланти, да създават футболисти. Това, че по-късно тези футболисти не се реализират, това не е вина на треньорите от школата или на директора от школата или който да бил, това вече е политиката на клуба след 18 годишния, когато тези деца трябва да се реализират. Но това не е проблем само в Левски, това е проблем във всички школи. Единствената школа, където дава по-голям шанс на техните имиджи, това е Литекс. Нали? Но повечето школи, децата след 18 годишна възраст, който накъде му видят очите, за жалост. Изведохте един доста силен набор, 9-3, футболисти родени през 1993. Работили сте с футболисти от 1994 година. Ще прочета имената на някои, които бяха зачеркнати. Христо Попадини, Насен Георгиев, Георги Стоичков, Янко Ангелов, Тодор Чавърски. Те си търсят отбори. Така направи ми впечатление. Играха някои от тях в юбилея, специално Христо Попадини. Но след това раздяла с клуба и всеки е свободен да търси своето бъдеще. Защо така, нали? Казахте политика на клуба, но това все пак... Това е политиката на клуба. Наистина това беше набор 9-3, който може би беше един от най-добрите набори в школата близките 10 години. Наистина 90% от играчите бяха с много добри показатели, заслужаваха да играят футбол. За жалост от този набор нито един няма в първи отбор на Левски. Три последователни титли, извинявам се, че ви прекъсвам. Значи титлите не са гаранция, че тези футболисти може да играят в първи отбор. Въпросът е, че на тези деца трябваше да им се даде шанс да се докоснат до тази магия, която е горе в професионалния футбол. Техна нито един не им беше даден шанс. Сега така са преценили предишните треньори, явно не са имали нужда от тези попълнения. Наистина и годините, в които тези момчета бяха, нали, завършваха с юношеския футбол, бяха трудни за Левски. Последните години, знаете, няма шампионски титли, няма купи. Всяка една година е тежка за клуба. Може би и за това да е така, да се е процедирало с тези деца. Но за жалост едно поколение, което имаше доста добри играчи, така се разпръсна по другите отбори по България и така, за мое огромно съжаление, защото аз им бях треньор последната година, много малко от тях играят в много така добри отбори, където могат да се развиват. За вас сега това решение на Българския футболен съюз да създаде втори отбор, футболисти до 21 години, доколко ще помогне за интегрирането на юношите в първи отбор? Вие също щяхте да ръководите този на Левски, ако нещата не се бяха стекли по този начин. Не виждам с какво толкова ще помогнат това, което беше до сега с елитната до 18 години. Просто тук мисля, че повечето така го направих от тази гледна точка, повече професионални футболисти да играят, които са с договори в първи отбор, които тези футболисти ще вземат място на точно на тези юноши. Защото трима човека до 21 година и трима след или двама след 21 години, това значи, че 5-6 човека от професионалния футбол може да играят. Така ще се получи в дадената ситуация, че през седмицата дадения треньор ще работи с юношеския отбор. В дадения матч трябва да дойдат 6 човека от първи отбор, които трябва да трупат игрови минути, трябва да трупат матчове.
идват 6 човека и заемат местото на тези деца, които са тренирали през седмицата. И малко така се получава некомфортно за юношите. Добре, с какво тази група до 21 години и сега, която е наложена, се различава от дублиращите отбори, които бяха преди няколко сезона? Общо взето нещата са почти същите. Тогава отново футболисти от тази отбора, които не са играли или са били извън групата, попадаха при в дублиращия тим. Нищо по-различно, същото си е просто. Това е. Просто за 2-3 години се беше скрила тази дублираща група, сега отново я върнаха. Не знам какъв е мотива на ръководството на Футбол Съюз. Така са го решили, така са го направили, но не мисля, че това е плюс за юношите. Трябва да си направите една равносметка за работата ви в школата и за Левски вече след седмица, откакто емоциите са или по-силни, или по-утихнали, какво бихте казали? Това, което мога да кажа, че пак ще се повторя. Там съм изживял най-хубавите си години. Най-щастливите ми моменти са били точно в Левски. Там се реализирах като футболист, там се реализирах като треньор. Да, имало е тежки моменти, бъркал съм и аз, не съм перфектния нито играч, нито треньор. Нормално е, всеки е допускал грешки. Жалкото е, когато почнем да се доказваме един на друг. Кой е по-велик от другия, кой какво иска да прави. Това е лошото в един клуб. Надявам се, че българите ще станем малко по-добри и по-отговорни, а не да си търсиме, да си забиваме ножове и да се само критикуваме. Смисъл такъв, всеки да критикува другия, кой какво направил. Ами всички да гледаме в една посока и най-вече в Левски, да гледат в една посока, да се изгражда един отбор, който да радва хората, да се реализират футболисти, нали, млади, да има някакви успехи, защото това разединение и това доказване на смисъл на легенди, което става в последните години в Левски, малко нещата отиват към не към добре. Прави впечатление, че досега от този случай с вашето уволнение нито веднъж не застанахте срещу клуба, срещу Даниел Бармиров, който ви освободи, въобще срещу някой от Левски. Запазвате добрия тон в изказванията си. Много от хората обикновено реагират по друг начин. Не мога да тръгна срещу клуба, който ме е създал като човек, като футболист, като треньор. Нямам моралното право да го направя. Пак казвам, там съм постигнал всичко, което съм изживял в кариерата си. Това, че дадената ситуация, даден човек нещо има против мене и не иска да работи с мене, окей, това така е преценил, така го е направил. Времето ще покаже дали е прав, дали не е прав, кой крив, нали? Да, на този етап ни се разделят пътищата, но аз съм убеден, че в най-скоро време аз ще се завърна там, където ми е мястото и там, където се чувствам щастлив да работя и ще го правя наистина с удоволствие, защото този клуб и тези хора, с които съм работил преди сегашните, с всички съм се разбирал прекрасно, с всички съм бил в добри отношения, така че не мога да тръгна срещу клуба. По пътя на логиката за това назначение, което Георги Иванов обяви за групата до 21 години и за това, че толкова дълги години работихте в клуба, изграждахте юноши, след това помагахте на Линдо Позаков при изграждането на отбора, толкова ли бяхте грешен? Толкова ли огромна грешка или въобще ключови момент в ситуацията, за да си тръгнете от клуба? Щом съм освободили, значи за дадения човек грешката е голяма. Не мога в нищо да влизам в детайли, за което е станало на въпрос. Човека, който ме освободил, ако иска да излезне и да каже защо ме освободил,
да каже каква е причината. Нали, аз му казах, че решението е негово. Не мога да тръгна срещу него или да правя нещо, каквото е, или да излезна да се оправдавам. Или... Така е преценил, така го е направил. Така че единственото, което мога да бъда благодарен на Гонзо, това е, че той беше свръзката, която намери да се свържим с Боте Враца. Нали, помогна ми човека. И аз не един път и два пъти съм казал, че това е човека, който наистина работи в името на Левски, Гонзо, макар че не беше миналата година, нали, в клуба, но това е човек, който иска и повече от абсолютно всички този клуб да върви и прави неумоверно много неща, за да прогресира този клуб. Но и вчера в едно интервю казах, че много е важно и хората, които са около него. Защото сам човек не може да ръководи един клуб. Много е важно екипа, с който работи, с екипа, на който може да има доверие. Така че явно той има доверие в тези хора, които са покрай него и не случайно работят заедно. Така че това, което знам, че решението за моето освобождаване не е от него, там е взето от друга причина, но пак казвам, не искам да влизам в детайли за нещата, които стават, не искам да хува и да създавам някакво напрежение в клуба. Напротив, радвам се, че съм работил в този клуб, радвам се, че съм постигнал нещо. Пак казвам, имам и грешки, имам и неща, които аз съм си виновен, нали, в годините, които съм работил. Мисля, че за дадената ситуация, която стана, за да бъда махнат от клуба, мисля, че вината ми е точно 20%. Но това вече са неща, които не са за предмедиите. И последно, следите ли сега какво се случва с отбора? Няма как да стоите далеч предвид дълбоката връзка с синия клуб. И ще успее ли един чуждестранен специалист? През годините наблюдавахме доста, които се опитаха да помогнат на Левски. Какво усещане имате от появата на този треньор и специалист, който сега в момента поема юздите? Което видях, аз понеже сега се прибрах от Враца и навръщане минах през Правец, точно заради проста причина да се видя с приятелите, които оставам там, защото аз там имам приятели наистина. И може би преди една седмица, след като му уволниха 2-3 дни след това, футболисти от първи отбор, не искам да цитирам имена, ми се обаждаха и искаха да ходят да се застъпват за мене, да ме връщат в школата. Просто този жест, който те направиха, наистина мен много така ме зарадва, защото аз с тях съм работил последните 3 месеца, но те разбраха за какво става въпрос, че аз винаги съм бил искрен и съм бил така точен в отношенията си с хората. И не случайно те ми предложиха да ходят да говорят с господин Батков, да ме връща в клуба. Казах им, че не е нужно, защото на този етап само може да преча на клуба. Така че това, което и сега си говорих в Правец с тех, нещата наистина изглеждат по много по-различен начин с новия човек, треньора. Работи се по съвсем друга методика, съвсем други неща се правят. Много хубави работи се чуват. Дано този човек да успее в нашия футбол, защото нашия футбол е коренно различен от испанския и като менталитет, и като структури, и като организация. Така че надявам се този човек да успее и с помощта на Гонзо да изведат Левски на шампионската титла, защото наистина вече много години стана, които клуба няма титла. А това тежи най-много на хората, на привържениците, защото последните години, така, колкото и грубо да звучи, и с наша помощ отблъснахме хората от стадиона. И последно, днес темата бе жребия за първенството в А-група. На 23-ти, ако не се лъжа, ще стегли това за Б, тогава ще знаем вашите съперници. Но първи кръг, Левски играе с Локомотив Пловдив, във втория вечното дерби с ЦСКА, силно начало за първенството, още с дербите в първите кръгове.
и участвахте в няколко от тях срещу ЦСКА. Сега предвид състоянието на отбора и това, което се случи в Локомотив и в ЦСКА и въобще в всички отбори, които ще стартират в първенството, как виждате нещата от седмици преди началото? Това, което виждаме, че в българските отбори е тотална анархия във всичките. Виждате какво безпарично налягнало всички отбори, нямат селекции, няма футболисти, така един, два, три отбора се открояват, които наистина имат всичките тези неща. Но наистина ще се радвам да колкото се може по-бързо да се стабилизират всички клубове, защото има футболни градове, центрове, в които наистина заслужават да имат отбори в А група, да развиват техните си отбори, а не просто да живуркат в А група и да са година за година, защото това губи целия български футбол и най-лошото е, когато водещите отбори са в това състояние. Да, наистина финансирането е много трудно на този етап в България, но все пак мисля, че най-вече говоря за Левски, трябва да се върне там, където му е мястото и с каквито и средства, с каквито и цели да се прави. Крайно време е да бъдат първи. Последно, за финал, преди благодарностите за това интервю, за кой стискате палци на световното първенство? По принцип, така харесвам отбора на Испания. Наистина първия матч така претърпяха доста катастрофална загуба. Надявам се, че ще се стабилизират. Аз съм привърженик точно на този стил на игра, който е с по-дълго задържане на топката, по-трайно. И другия отбор, който така симпатизирам, това е отбора на Германия. Те са коренно различни от испанския стил, но и двата отбора така ми допадат и ще се радвам един от двата отбора да стане световен шампион. Вчера Бундестима даде сериозна заявка с 4-0 над Португалия. Така е, но това е само първите матчове. Ще видим натам как ще се развият ситуацията и испанците загубиха катастрофално. Ще видим, да не стане обратното, испанците да тръгнат нагоре, пък германците да потънат. Но ще се радвам, ако може и двата отбора да стигнат до финал. По-хубаво нещо от това няма. Благодаря ви за това интервю и за това, че се съгласихте да гостувате. И аз благодаря.